Окей, здравейте хора, тук правим авария. Чеки! Авария. О май гот. Ти Беги, беги. така. Авария. Нитро! Уитнер! Ау. О май гот! О Аз май умрях. гот! Аз съм на едно сърце! Ама я дай в описанието. Ще го дам! Ама първо трябва да... Оцелееш. Да! Бързо, че иде! Уитнера иде! На едно сърце. Зомби! Добре Има ли и си? гигантски зомбита в този сервер, затова. Няма да го удрям. Няма да го удрям, защото съм на две сърца. Аз искам да бия. Аз съм любимата кръв. То ще хаби кръв и на мене. Уитнер! Ау! Някой ли ми Уитнер? Тапака. О, видя ли къде Ще е те Уитнер? заебах Уитнера. Аз ще умра. Ау. И умря. Нема ти Да. за майта ми. Чакай, имам една идея. Къде са мите? Айде. Ела. Май. Биг Мари! Крипър! Нитро! Откъдето и толкова е. Майко! Всяко той гигант зомби просто ще претовара. Кел! Той мина през стената. What? Удрям ги. Бана грамотайте нитро крипър. Ау, половин сърце. What the fuck? Ау. Майко! Мърши! Мърша! Мършата! Гони ме! Вече и на мене хаби кръв. Гони! Вече е силина, ама и на мене хаби кръв, защото пада грамотевица. Еми тогава ще го направи. Не, аз ще си взема Пойсън. Пойсън на меча! Остави ме! Къде ми са ми айтемите, бе? Човек служи си отрова, защото защото иначе ти запуска нитро крипър, като дариш нещо горещо, спаун, бързо. Така. Къде умрях, бе? Къде са ми айтемите? Аз отивам да си взема Пойсън. Къде са ми айтемите? Не знам. Трябваше да ги вземеш. Не знам. Каза, няма да ти ги пипам. Да, казах, че няма да ти ги пипам. О май гот! Бати зриво. Нати малко айтами, само те диамантери имам. Само това имам. И малко пържолки. И един диамант. И колко. И това. И това. И това. И това. Няма ми пържоли, виж. Тъпо куче. Вместо добро куче, тъпо куче. Това определено ще спечеляйте. Значи сега май аварията приключи само. Не, аз ще си сложа пак лайтеринг. И аре да почваме да бием пак пигмани. Окей. Нитро, крипър! Ух! Нитро крипъра ма запрати на 12 км. Стига. Най-после да видя едно нормално нещо в Endcraft. Един скелет. Нали? Който да не е Уитър. Пигмени. Вземи меча. Така. Едно сърце. Don't kill me, Уитнер. Фак! Къде ме запрати Тосле? Не знам. Много нависоко умрях. Окей. Сигурно са се разпръснали из целия свят. Окей, това беше всичко от мен. Абонирайте се и чао.